Колкото по-смело предизвикваме нашите проблеми, толкова по-лесно ще успеем да ги преодолеем. И ето на проблема с домашното насилие, който засяга хиляди жени в България и милиони по света, трябва да се намери категорично и смело решение. А защо то да не бъде музикално подкрепено? Цвети Радойчев вдъхва смелост на жените, станали жертва на тормоз, с думите и заглавието на последната си песен, които са красноречиви, чухте и вие, изчезни. Ние пък намерихме повод да я поканим при нас и тя вече е в студиото на България сутрин. Цвети, добро утро! Добро. Здравейте, добро утро! Нека да е добро за всички зрители. На мен ми е много приятно. Благодаря за поканата. Давай директно към идеята и смисъла на тази песен. Не просто да гониш лайкове и гледания в социалните мрежи. Застават и за теб от Зонта, един голям дамски клуб. Така. Подкрепят каузата на песента. Тя е точно домашното насилие и жените, които са жертва на тормоза вкъщи. Мисля, че изкуството и музиката в частност, тъй като аз съм творец, е най-доброто послание на такива социални каузи и такива теми. Много съм благодарна, че зад моя проект застанаха именно Зонта клуб, които са най-големия клуб, за който се бори за правата на жените и изобщо за всички жени, които са пострадали и били са психически или физически насилвани в някакъв период от своя живот. Това е наистина един обществен проблем. Аз винаги казвам, не личен, не домашен. Обществото трябва да бъде отговорно за това. Дори лично на нас да не се случва, ние трябва да бъдем съпричастни и трябва да можем да помагаме на такива жени, които са пострадали. И именно Зонта клуб застанаха зад моя проект. Благодаря много на всички сърцати дами, които направиха факт и заради тях именно този проект става достояние на всички зрители. Но защо? Каква е личната ти мотивировка? Познаваш такава жена? Да. Ти самата по някакъв начин си търпяла някакъв тормоз. Откъде идва вдъхновението ти, за да получиш подкрепата съответно? Първо, аз винаги съм се чувствала социално отговорна. Винаги го казвам, като творец. Съпричастна съм винаги към много каузи в подкрепа Но на... от първо лице срещала ли си нещо? Да. От първо лице, за щастие, не. В личен план аз не съм била по никакъв начин насилвана. Срещала съм винаги партньори, с които сме имали така синхронизиращи взаимоотношения. Но моя много близка приятелка, непосредствено преди да създам песента Изчезни, беше обект на домашно насилие. В нея остана една много силна и тежка психическа травма, с която тя се бори до ден днешен. За щастие... какво и каза ти, когато разбра за това? Защото знаеш реакцията на близките, на приятелите в такива моменти, те могат да насърчат човек да направи тази категорична крачка и стъпката. Проблема, поради който много жени търпят е, тъй като те се притесняват да споделят. Именно от страх, от срам, от вина. Това беше и нейният проблем. Тя дълго време не говореше, не споделяше с близките си и с мен. Впоследствие, когато включи емоционалния си проблем, започна да и бъде помагано от мен по морален начин, с разговори от нейните близки родителите и помогнаха, разбира се, веднага. Но проблемът е, че много жени мълчат, когато решително застанат и откровенно заявят, че искат да се преборят с проблема. Това е началото и всъщност това е успеха им да се преборят с проблема. Мълчат, споделянето. Мълчат и търпят и е много дълъг този период, в който ще съберат смелостта да кажат изчезни. То е психически обяснимо, защото в тях има много чувства, които са срам, вина, гняв. Срам, може би, именно тази вина, която и самия насилник им вменява. Защото той много манипулативно ги кара да се чувстват виновни. Има жени, които си казват, той ще се промени. Да, той ще се промени, може би, да, именно заради това търпят, но за съжаление се стига до фатален край, какъвто е смърт. Пък и знаете, че при насилниците много често се редуват периоди на добро държание, точно, периоди на любов, така, след това периоди пак на крайност. За съжаление, повечето пъти и децата са потърпевши, ако има такива. Затова много по-решителни трябва да бъдат дамите. Това е моя апотеоз, моето послание, което изпращам чрез песента. Знаеш ли, Цвети, изключително подходящ е момента, в който ни гостуваш, за да представиш тази песен в България сутрин, защото и днес в новините съобщихме, се разглежда казусът от преди една година за една жена, Дарина, която беше зверски убита от своя съпруг, заедно с малкото им момиченце Никол, и това вследствие на дълъг период, в който тя е отказвала да каже изчезни. Точно така. Трябва на време да се каже изчезни, за да могат жените да запазят своята душевност, своята идентичност и да наистина да живеят един щастлив живот.
Малко може би понякога е въпроси на народа психология. Аз съм срещал хора, които се още носят така петното, че ще бъдат опозорени, ако се разделят с партньора до себе си, какво ще си кажат другите в града. Да, говорим за малките гръбчета. В малките гръбчета да. Е така. Има е тази презумпция, която жените наистина там не живеят казват, че с... Защото да, съседите какво ще си помислят. Ти ходиш често, предполагам, в такива населени места, за да представяш и музиката си и ги виждаш тези хора. Те наистина имат различно мислене, за съжаление. Но тук е момента да надградят и да бъдат решителни. Добре, ролята на изкуството, твоята лична мотивировка я разбрахме и наистина те поздравяваме за нея. Но как гледаш на това в България, артистите, и сега започват и кампании различни около Коледа, те се включват. Активни ли са по отношение на такива социални проблеми? Говорим наистина в частност за домашното насилие, а не за различни дарителски кампании, в които сега ще видим лицата им. Много от тях са активни. Именно добрите сърца, добрите души, които имат много от творците, защото музиката одухотворява, изобщо изкуството одухотворява и ние трябва да бъдем социално отговорни, творците трябва наистина да даваме този стимул на хората и да изпращаме такива послания от екрана, с които те да бъдат много по-решителни. Може би защото посланието е истинско, защото е преживяно от някого или други са се преоткрили там, песента спече. Или награда през лятото? Да, за голямо щастие тя беше удостоена с голямата награда на фестивала BG Music Festival. Аз преди това бях и ваш гост тук по повод фестивала. Беше много подобаващо оценена и от журито, от меломаните, от публиката. Щастлива съм, между другото, искам да ви благодаря, защото телевизия BG On Air всъщност е виновната телевизия, за да има песента Изчезни. Едно мое първо интервю, което тук беше при вас, всъщност беше повода да се запозная и да се свържи с мен големия текстописец Петър Москов, който написа текста на песента Изчезни. Били сме ти на кадем и на добри срещи. Така че вие ми бяхте на кадем. Трябва да бъдем на кадем и в твоята кауза. Ние в нашето предаване обръщаме особено внимание към проблемите с домашното насилие, с психическия тормоз, оказван както върху жени, така върху други социално слаби групи, като деца. Самите мъже също биха могли да бъдат... Разбира се. И са понякога. И мъжете някой път са обект на домашно насилие. За това е важно за нас и ние сме изключително щастливи от това, което казваш, че сме имали някакъв принос към това изкуство да помогне за каузата. Клипа също е много красив, визията ти е много красива. Добромир Николов направи прекрасния видеоклип. Нека за финал да обърнем внимание на това. Добромир Николов направи прекрасния клип. С него работя за пореден път, за четвърти път вече. Много талантлив, креативен. Искам да благодаря също така на страхотния актьор Александър Димов, който много така при сърце взе моята покана и откликна. Красива местност. Да, и изигра страхотно своята игра. Много органично, много харизматично. Местността е, много интересна, прекрасна природа. Това е язовира Мало Бучино. Там направихме видеото и така. Модерна визия от твоя страна, но има един елемент, който на мен ми направи впечатление. Един стар куфър, който вероятно твоята героиня е събирала многократно. Но може би така и не е намерила смелост да го напълни догоре и да тръгне. Затова ли е толкова увехтял, толкова използван? Ами искахме да бъде автентичен. Куфъра, между другото, е на моя дядо, Бог да го прости. Така че има история, има дух. Винаги в своята музика аз влагам творчество и в видеоклиповете участвам дейно в създаването на концепцията на всичко. Така че куфъра наистина носи и своето послание, може би. И символ, да. Да, и символ. Това, че трябва сила, когато трябва. Когато да трябва сила, когато трябва наистина да бъдеш мотивиран да направиш нещо и да вземеш щастието в свои ръце. Щастието, което принадлежи на всеки един от нас. Сърдечно ти благодарим. Освен да ти пожелавам весели празници и много успешна 2020 година. И аз благодаря. Да пожелавам и на нашите хора да успеят да прогонят всичко лошо от живота си, от домовете си. Ако можем да прогоним пък и неприятната миризма и въздуха, дарота той да вятър и да помогне за това. Дай Боже да бъдем по-добри и да намираме доброта на всякъде. Благодарим много.